Горди сме да ти представим най-новото ни устройство Tipmatic 1.2. Кое ново подобрение сме усъвършенствали и разработили наново, ще разбереш във видеото. Ще разгледаме два аспекта. Първо, ново разработената възможност за прибиране на чекмеджето и второ, опростеното демонтиране на устройството. Тези неща сме подобрили значително. Освен това, в края на видеото ще ти разкрия какво сме оптимизирали в нашата система от водачи Dynapro. С новото устройство вече е възможно чекмеджето да се избутва напълно до края и след това вече не се отваря. Дори видя как Corvus се измести малко назад и сега има 3 начина да затвориш чекмеджето. Както току-що видя, избута чекмеджето до край. Или затвори чекмеджето с лек замах. А последната възможност е да доближиш чекмеджето до съпротивлението и да го натиснеш още малко, за да се затвори само. Благодарим за твоята обратна връзка как можем постоянно да подобряваме нашите продукти. От една страна подсилихме монтажната пластина на устройството, а от друга я оголемихме. В резултат на това устройството седи още по-стабилно и сигурно върху водача и отново се демонтира по-лесно. Има два много лесни начина да отделиш устройството от водача. Тази малка издадена част мога да натисна надолу, за да отделя устройството от водача. Предимството тук е, че устройството вече може да се монтира много удобно, дори когато е вградено. И може да се демонтира. Вторият начин е да отделиш устройството от водача с помощта на малка отвертка. Пъхни отвертката през отвора, натисни пластината надолу и демонтирай устройството. Колкото е лесно да демонтираш устройството, толкова е лесно и да го монтираш отново. За целта постави устройството под водача. Вкарай го във втория отвор отпред и след това пъхни устройството отстрани. Сега чу как щракна. Както обещах, сега ще ти разкажа какво още сме оптимизирали в системата от водачи Dynapro. В резултат на малка промяна в системата от водачи, активаторите вече може да се монтират само от правилната страна. Разширихме малко задния държач. Самият активатор остава непроменен и може да се пъхне както обикновенно. Надявам се, че подобренията в актуалната версия на устройството Tipmatic Soft Close ти харесват толкова, колкото и на мен. В инфобокса ще намериш още полезна информация и линкове към нашите продукти. Ако имаш въпроси за този или други продукти, напиши ги долу в коментарите. Абонирай се за нашия канал и активирай камбанката. Пожелавам ти всичко най-добро и реализиране на проектите ти с много забавление.